Здравейте, аз съм Золен Жечев, представител на Синджента семена за региона Шумен. Днес се намираме в землището на село Дибич и ще представим резултати от ДМ опити пшеница. Здравейте, казвам се Кремена Минева и съм представител на Синджента за район Варна. Тук съм, за да не оставяме колегите сами в този важен момент за всички нас, така наречения видеоден. Днес Passion даде 972 кг. Star Wars се представи с 870. Най-добрия за момента е Пибрак, който е тон и 19 кг. Габриел 944, Фалада 926, Exaltation 898 и Болоня с прекрасните си хлебопекарни качества на 852 кг. Добър ден, казвам се Иван Борисов и съм председател на земеделска кооперация село Дибич. Работим с Синджента някъде около 8-10 години. Съвместната ни работа е успешна за този целия период, тъй като имахме възможността по годините да наблюдаваме много техни сортови хибриди и от удачни по-удачни в годините. Чухте резултатите, потвърждавам, че това са едни резултати, които се приличат много и всеки, който би заложил на сортове и хибриди на Синджента, смятам, че няма да сгреши.